Продължаваме и с Торник, където първият двобой е този между Грузия и Норвегия, като Норвегия тук излиза без своя голям нападател Ерлин Холанд и все като че ли всичко в предни позиции пада на плещите на Мартин Йодегор, ще видим как се справят норвежците. А, Грузия пък е изключително симпатичен отбор, воден от Карацкелия, Затова това и очаквам тук домакинския фактор да изиграе влияние. Подхождам тук изключително рисково, като предлагам този край ниск едно но имам усещане, че Грузия може да спечели мача. затова и е коефициента за тази деница, който ви предлагаме 3.25. Успех! Следващият вбой във вторник, който ще разгледаме е този между Румъния и Беларус. Като домакините от Румъния сякаш са абсолютен фаворит в тази група заедно с отбора на Швейцария. И това домакинство би следвало да бъде взето лесно от нашите северни съседи. Затова и е залагам на края ниско дно, едно, но го подсилвам с хендикап минус 1. Очаквам румънците да спечелят с поне два гола разлика срещу отбора на Беларус и да продължат борбата си за първото място до края на този квалификационен цикъл. Коефициентът за тази единица на хендикап е 2,57. И завършваме нашите прогнози с другия двобой от, от тази група, с който противопоставя Швейцария и Израел. Отново очаквам домакинска победа на един много добър отбор, срещу един не толкова претенциозен се от своя страна пък имат и лукса да играят от дома този двубой, затова отново залагам на единица крайни сход хендикап, като тук коефициентът за тази единица е 2,52.